Какво е това, колеги? Лични предпазни средства, точно така. Извинявайте, наценили сме сериално с програмата или аз много ти казвам. Да, ама времето тече, нали? Всъщност наредба 3. Три акцента. Говорим за организация. Какво беше? Планирането е важната част. Планирането по отношение на личните предпазни средства започва с какво? Тоест, точно така. Така може да кажа, че списъка е крайният резултат от подготовката. Е оценката на риска, в резултат на което достигаме до това къде няма на къде трябва да се използват лични предпазни средства и съответно изготвяме списъка. От тук ви е цялата основа. Ако списъка не ви е добре направен, малка е вероятността по-нататък да вървят добре нещата. Защо? От списъка трябва да се вижда какви са конкретните характеристики, които вие ще търсите на тези лични предпазни средства. Обувки, работни. Ани предпазни, значи какви са с бомбе. И метално. Може да не е метално. Композитно. Той това може да е наш избор, защото композитното и металното имат различни, при различни условия са предпочитащи. Предимства и недостатъци и може да преценим, че търсим специално къде е композитно, специално метално. Нали, металното се огъва, нали, но може ти премажа пръста ти композитно, зависи от тежестта, висотата и грише. Така. Ръкавици. Ама какви? За защита от химични вещества. Това достатъчно ли е? Не. Ама ние сме написали стандарта. Това достатъчно ли е? Не. Стандарта се отнася до 10 вида, 12 вида ръкавици, като минимум. Нали? За, няма универсална ръкавица, като която за защитава от опасни вещества. От всички. От всичко. Няма да измислят. И тогава ние трябва да уточним от какво точно търсим да защитава. Дори стандартните работни ръкавици. И те имат характеристики по 4 показателя. И тези показатели са от 0 до 4 или до 5 единия. Какво търсим? Какво ще купуваме? Ще търсим да има защита от малки порязвания на максимум, а пък от съдиране не е чак толкова. Какво точно търсим? Къде ни е акцента? А не просто работни ръкавици. Те са стотици видове като комбинация на тези 4 показателя. И това да бъде написано в списъка. Да няма... Какво? И така нататък. Тоест, тук трябва да се ги опишем добре нещата. Защо? Защото оттам е много важно, всъщност преди да стигна до как става предоставянето, кой трябва да разполага с този списък според вас? Да, имаме задължение да информираме работещите за това. Ръководителите, добре. Добре. А техническите ръководители към кого подават заявка? Към снабдителя, началник склада или домакина, зависи как ще бъде наречен. Този човек трябва ли да разполага при него със списъка? Защото му се обажда технически и му казва, трябва ми едни ръкавици. Той няма време сега, ръкавици, дето са 1-5-4. Или да казва, прахова маска 5-2 и 5-3. Заеди къде си, домакина или снабдителя, така. Отваря списъка, ага, за това звено трябва да бъде с такива характеристики. Защото ние разполагаме с 5 вида. Задължително при човека, който... Ами тези, които са покупки, да кажем. Те трябва ли да разполагат с този списък, за да знаят какво купуват? Не какво им хвалят дистрибуторите, защото за очилата... Ето, примерно, очила предпазни. Редовно в каталозите на всички очила пише, че са... антимъгла, да не се запотяват. И недръзгаем. Но ти всъщност се оказва, че имат такова покритие все пак, но то не е толкова качествено, че да може да отговори на изискванията на стандарта и да бъде сложена маркировката, че наистина това са очила антифок и антискрач. Нали?
незапотяеми и недръскаеми. Не, че супер недръскаеми, все пак. И когато ти не си го заложил, отваряш каталога, да, тук пише така. Не питаш по маркировка, по стандарт, има ли го там буквичките? Да, като ти трябва на момента... Каквото има. Това още в процеса на... Това е важен, когато ти си го написал в списъка, че тези очила трябва да бъдат едно, N, R, K, нали, маркировката, т.е. да бъдат антифок, антискрач и нали, съответно с или каква си защита механична. Ти отивайки към дистрибутора му задаваш, аз искам да бъдат такива, с такава маркировка. Той ти казва, абе и тези имат, ти поглеждаш и виждаш на стъклото, няма тая маркировка. И тогава той започва да се обяснява как, ама те имат такова покритие, ама то пак, нали? Ама що няма маркировката? И нищото, нали? Преместено. Да. Но това е, как става? Технически се обажда на склада и иска. Или всеки самостоятелно отива в склада и си взема. Как точно става този процес? Защото аз съм била нали, свидетел, когато влизам в лаково помещение, лакиране, поглеждам маска с филтри, но тези филтри са бели, т.е. са само за прах. Те не защитават. До нея има друга маска с такива, които ще бъдат нали, истинска защита. И питам как става. Ами, шефката нали, на лакиране, лакировъчно се обажда в склада и казва, че има нужда от маска с филтри или филтри и от склада и дават филтрите. И нито шефката знае за какво става въпрос, нито от склада знае за какво става въпрос и човека се диша, ма се пази от прах, то там прах няма. Същото нещо. Влизам в производство, тук е един човек и тук е един човек. Този е с тъй наречената противопрахова маска за еднократна употреба, тук е с филтри. А, бе, да, бек. И казвам каква е разликата. Кога използвате едните, кога използвате другите маски? Каквато хвана. Това с хората какво? Не знаят защо и къде, какво да използват и защо, какво да ги пази. Ако ти не си ги информирал и да следиш и да контролираш, няма как да стане това нещо. И нещо, което е свързано с контрола, всъщност, в някои фирми е казано, че всеки работник има задължение да се следи за изправността и за срока на годност на личното предпазно средство. Това не отменя задължението за периодични проверки, документирани с протокол. Да, всеки се следи, но периодично трябва, нали ще е ОБЗР-а, там трябва да е ясно кой, ръководителя на звеното ли, ОБЗР-а ли, някой друг ли, това трябва да е организирано, ще извърша проверките и как ще се документира. А пък хората, които трябва да си проверяват сами, имат задължения, но никой не ги е обучил какво да гледат и как да проверяват. Какво? Нищо. Не се случва. Какво правим с носените? Лични предпазни средства, не конкретно ръкавиците. Как сте организирали вие да осигурите, че износените лични предпазни средства не продължават да бъдат ползвани от работещите на работното място или вкъщи? При нас поне се бракуват и се изхвърлят. Кога се бракуват? Когато идват в момента да предоставите нови... Значи, да кажем, минали са там 6 месеца, нали, поговорят за шитачките. Минали са, чеклите са скъсани, пръстилките са износени, прави се протокол, дават им се нови, тези се взимат, нарязват се и се хвърлят и това е. Добре, ако говорим за каски, ако говорим за ръкавици, за очила, за маски, имате списък на всяка година, на 12 месеца се дават нови филтри. И междувременно може, нали, пак. Старите филтри къде са? Старите маски къде са? Старите каски къде са? Къщите ли, ай, споделете малко. Кой ги изхвърля? Тези ги изхвърля. Аз не купува нови, да, ми казвам, изхвърляте си старите. Те къде ги изхвърлят? Не знам. Къде? А ти как изхвърляш, че са сложили новите? И като отида следващия път и видя
някой се стара. Ма как разбираш, че е стара? Ми дай много да разбираш. А, гледаш. Между стара и нова аз имам. Добре, какво беше? Специално за каските, колеги, една изключително добра практика за мен. В по-голямо предприятие. На всеки 3 години, понеже интересно се примерно се носят, колежката се беше избрала да сменя цвета. Първия път червени, след 3 години жълти, след това сини и по този начин само като го види, не знае, че каската не е тази, която трябва. Аз отивам да събирам каски. Отивам да събирам ги и давам на... Така е по-добре. Това беше пълно за празно. Стара каска срещу нова каска. Стара маска срещу нова маска. Стари филтри срещу нови филтри. Имайте предвид това, че вие трябва да осигурите. Задължени сте да осигурите, че не се използват дори вкъщи. Там е изтекал срока на годност.